На 15 август всяка година по традиция отбелязваме големия християнски празник Успение Богородично. Почитано от народа ни като застъпница и покровителка на всички християни, на майката и майчинството, за голяма Богородица от старо време жените месят пити и ги внасят в храма с благодарност и молитва. Богородични пити, защото хлябът не е просто храна за гладния, а празник за неговата душа. Самото действие около хляба наподобява църковно таинство. Освещава се житото. Предметите, свързани по замесването, са изпълнени със сакралност. В името на Отца и Сина и Светия Дух освещавам това жито, това брашно. В името на Отца и Сина и Светия Дух освещавам това жито. И брашно в името на Отца и Сина и Светия Дух. Посвещавам това жито в името на това пшеницата, в името на Отца и Сина и Светия Дух. 2 дни преди големият християнски празник Успение Богородично, в село Драговищица, Кюстендилско, бяха показани обичаите по замесването на пити в двора на черквата Света Богородица. Тук жената майка научи и предаде таинството по замесването на най-личните момичета, сред които и девойки Кюстендилска пролет 2009 година. Богородичният хляб се замесва от най-възрастната жена в семейството, която след това предава традицията на най-голямото момиче. Това разказва доцент Екатерина Керемидарска, преподавател по етнография и етнограф към Регионалния исторически музей в град Кюстендил. За да замеси богородична пита, жената трябва да е много чиста, с чисти помисли, защото хляба е свещен. И затова рано сутрин, преди изгрев слънце, жената се измива, облича нови и чисти дрехи, запретва ръкави, прекръства се пред слънцето и тогава се навежда, за да извърши това свещено действие. За да се замеси питата и за да има тя своето свещено действие, водата, с която се замесва, трябва да е мълчана вода. Това означава налята от извор и донесена до мястото на замесване, без да се говори. Така тя изпълнява връзката между земята и небето, разказва още доцент Екатерина Керемидарска. При самото замесване също не се говори. Това придава магическа сила на хляба, който замесваме. Хляба се изпича в подница, която също има своето свещено място в българската народна митология. Самата подница на времето се е правила от млади момичета на точно определен ден, на Свети Еремия. Не може да прави подница жена в зряла възраст. По този начин неприкосновеността, честността, младостта придават сила на здравината и твърдината на подницата. За да се изпече хляба в подница, тя трябва предварително да е нагрята върху огъня. След това подницата се обръща, слага се покачата и едва тогава се покупва с бръшника. Той се покрива с въглени от самия огън. Прекръства се 3 пъти и така хляба се изпича за половин час. Интересно е, че изпечения по този начин богородичен хляб няма горна и долна кора, а е кръгъл. Тук, в двора на черквата Света Богородица, по старинен български обичай бяха изпечени 3 пити. След като отецът ги освети, питите бяха раздадени. Едната за черквата в Ямборано,
другата за катедралния храм Успение Богородично в град Кюстендил, а третата бе определена да се разчупи и раздаде на хората за здраве и добруване по време на културния форум Панагия – въздигане на хляба. По традиция тази година в Кюстендилския празник Панагия бе показана изложба на обредни пити. Тя бе подредена в двора на Регионален исторически музей. В изложението се включиха местни училища, детски градини и неправителствени организации. Алеите на музея бяха изпълнени с множество пити, умесени от сръчните ръце на кюстендилската жена. В тези пити, своеобразни пластики от тесто, бе съчетано майсторство, красота и автентичност. Всеки участник в изложбата бе поставил богородичния хляб на най-високия за българина престол – софрата, застлана с ръчно такани черги и наредени старинни съдове. Чрез празника Панагия отново оживяха българските обичаи и традиции, свързани с почита към Богородица и хляба.